искаме да разберем повече за хората, местата и времето на Александър Вотимски. В Държавния архив се пазят няколко папки и тетрадки на поета. 20 години след смъртта му се предаваха само тайно направени преписи. Сашо вярваше в котките, комините и здрача повече, отколкото в речите и писанията на доктор Смедовски. Александър Вотимски казвал: нямам нищо общо с естетиката на комунизма. Има радост в света, има радост в свършека също. Като есенен лист, като всичко в света ще преминеш и ти. Сред нещата е хубаво да умреш, да се свършиш завинаги. Не ще се върна между вратите мои никога. Прозрачна като лед ще е кръвта ми, студен, необитаем като север и студен ще съм. Радостта е свършена. Защо не мога да ликвидирам изведнъж със себе си? Да не мисля повече, да не си спомням, да не се надявам. Всъщност аз не знам защо живея и как. Не знам дали живея въобще. Дните минават покрай мен без да ме развълнуват. Аз не ги виждам, но не виждам и себе си. При това не знам дали с мене стават промени и събития. Аз не преживявам нищо. Само все още усещам. Светлината ми е чужда. Искам да проникна в Бога. След обед. Смешно ли звучи днес? Смешно, да. Смешно ли звучи днес моето признание пред Бога? Ако аз наистина се признавам, нима съм променен? Някогашният Григорий изчезнал ли е вече наистина? Когато излизам в долината и се стъмва, струва ми се, че навлизам в един недостъпен, студен и неразгадаем свят. Мълчанието, което ме заобикаля, придобива за мен един свръхестествен и непонятен смисъл. Тогава искам да мисля за Бога. В санаториума живеят много хора. И когато аз говоря за идеите за духа, така както го разбирам, всички около мен настръхват оскърбени. Защо? Един се закани да ме изпрати в лудницата заради манящината ми. Аз нямах никого и не знаех къде да отида. Вечерта приятелите от кафене Трите стълба ме посъветваха да отида в нов театър зад католическата черква. Там аз трябваше да пренощувам. Празно е, че са безсмислени дните ми и празни. Аз никак не искам да умра, аз обичам този живот и скъпи ми са всички дървета и слънцето и бавните испански танга. Та нали те всички ми спомнят моите някогашни дни? Добър вечер, госпожа Роза. Госпожа Роза.
Къде са седемте пияни негри, що пееха в оранжевия бар? Саксофоните над сгърмяха румба в нощта на Занзибар. Защото важното е не какво се прави, а как и с какъв вкус. Ти си Виктор, нали? Симпатичен си ми още от имения ден, но... Жоро. Странен израз и очите и... Слушай. Не съм затворен кръг. Стоя пред цялата безкрайност на света. И сутринта, и вечерта. Аз слушам как земята диша. Усещам как се движи, как се зараждат бавно и растат децата, ручиите, пъпките. Над мен отхожда слънцето на път. Минава между много стъпки сутринта и вечерта, за да се върна пред безкрая на света. Не съм затворен кръг. Хайде, искам да танцуваме. Хайде, макар и ще изрете едно танго. Хайде! Умниците над моите стихове ще се усмихнат мъдро, ще подминат. Поет реакционен ще продумат. За лишен път не ще пропуснат случая да поприказват за надстройки, бази. Ще продължават да спорят за Хитлера. Ще си живуват в своята възвишена естетика на уличния позив. Ти имаш синове, стада, много обещаващи и тъпи. О, нека те да бъдат тор поне на по-добро и плодоносно бъдеще. Гърчи се, умирай и проклинай. Дано сгънтът ти с теб загине, вещице. А аз ще си умра от своята рана. Да седнем в градината. Да си припомним старите шерманки, гостилничките с жарените фирни и моя танц с дървените кукли. От тъжните акорди на пианото. Да ми приказваш бавно в здрачината. За стария театър, за годините, които ни променят неусетно. А ние неусетно остаряваме. Къде са седемте пияни негри, що пееха в оранжевия бар? Саксофоните над нас гърмяха румба в нощта на Занзибар. Къде ще са в моя сетен ден да се върнат и над мен? Негрите пияни знак на траур да танцува своя танц.